Този материал достига до вас със съдействието на Софарма Бизнес Тауърс. Не знам как е с вас, уважаеми зрители, но аз лично съм изпълнен с възторг от последните изяви на Кобрат Пулев на боксовата сцена. Нещо съм почитател на бокса, по-скоро не съм. Нито пък съм почитател на там силовите спортове, по-скоро не съм. Но аз знам, казвам се го и друг път, че ние българите имаме нужда от една, поне една победа, както се пеше в тази песен от Белоруската гара, нали, да бъде Гурченко или Леонов да пеше. Поне една победа, защото последно време не ни вари нищо. Нито в олимпиада, футбол, икономика, политика. Това почваме да губим всяко самочувствие. Чувстваме се като някакви нещастници на този свят. Казах това нещо по повод на избора на Сергей Станишев за писател на пес, без никакви такива пристрастия, партийни или други. Просто това беше една победа за България. А победата на Кобрат е направо подвиг, негов личен подвиг. В името на България, разбира се. За сега, след последната победа, той е на едно от водещите места в свръхтежките професионалисти и се устремил поглед към върха. Ето защо днес съм поканал за спорта, не някой спортен специалист, артиста Валентин Танев, да си поговорим за кобрата, да го погледнем не чисто от, не само от спортната страна, но това какво представлява едно такова явление за нашия живот, за наше самочувствие. Най-напред, един такъв въпрос. Вие сте били също боксер, не така поне? Да. По това 6-7 години. Да. 6-7 години? Да. Много бе. Еми от ученическата скамейка до края на казармата. Много бой сте яли. Да, и доста бой съм ял, да. Състезател там? Някакви... Да, състезавал съм се, но в никакъв случай не съм бил на нивото на такъв голям шампион. Добре, аз съм забелязал, че от бокс интересуват и от по-рано още. Интересуват се един такъв много специален слой от хора. Артисти, интелектуалци. Какво е мисията на бокса? Какво е това, което прилича в него? Е, как ще бие с юмруци? Не, бокса е мисловен спорт. Мисловен? Да. Бокс е мисловен спорт. Специално начинът, по който се бие Кобрат Пулев, е изключително интересен. Сега ще погледам малко и как се бие, така че може да коментирате тук, което виждаме. Е, той в момента, да, това е от клинча, значи в момента той през целия бой избягва противника, през целия бой изчаква момента и точно като кобра напада и сменя темпоритъма. Много добре е уловил така трумалостта на противника. Съперника. Да, на съперника. И, въпреки, че той има много тежък удар, този Устинов. Ето сега тук той с два много бързи, точно като кобра го прикова и това е много важно да имаш търпението и хитростта да изчакаш. И да знаеш кога да атакуваш. Това е много... аз му предричам много сериозно бъдеще на... Сериозно бъдеще? Да. Да, но сериозно настояще. Той е сериозно настояще, но мисля, че бъдещето може ще бъде още по-интересно. Бе, той има една... Или ще отиде направо на финал с Кличко, или ще трябва да бие там един... Да. Още един, преди да успее да стигне до... Не мисля, че ще го видиш, отиде на финал. А там? На финала вече ще бъде според мен изключително трудно, защото Кличко е машина. Той е завършен... Руска бойна машина. Не, той просто е като... Във всичките му качества са изключителни. И техника, и бързина, и подвижност. Устинов не е толкова подвижен. Това върши работа на... А кои са качествата на Кобрат, които го правят така силен? Ами, точно мисля, че добрата му тактика. Добрата му тактика е изключително важно негово оръжие. Волята играе ли голямо начали? Разбира се. Или то без това въобще пък и не може? Няма за какво да се захващаш. Имам чувство, че той си преследва целите много яко. Да, да. И това е 11-ти рунд.
до 11-ти рунд, това вече нямаш дробове, нямаш въздух. Това е изключително тежко. Аз му гледах, то си личи, когато седне в почивката, когато седне. В почивките просто виждах колко е съсредоточен, как си премисля следващия рунд, какво не е успял. И това е впечатляващо, просто за българин. Защото ние общо взето сме много емоционални и всичко е на Юруш. При него няма такова нещо. Слушах тези дни, след като се върна, едно негови интервю, което той говореше за България, за това, че по-хубава земя и по-хубава природа няма и че огромна грешка правят тези, които я напускат. Да, и аз го слушам. Да. Сега, той когато е на ринга, когато си бие, разбира се, той в момента си мисли за боя, но минава ли през него и мисълта, че се бие за България? Ми, със сигурност, на ринга надали, можеш, то нямаш време да мислиш за такива работи, нали? Но там си съсредоточен върху боя, кой, кога ти излиза, къде, от коя страна да минеш. Нали, това са и психологически да смачкаш противника. Но патриотизма играе някаква роля в амбицията на спортиста. Да, определено. Аз като съм разговарял с други големи спортисти, така, съм ги питал, кое е нещо, което така казвам. Аз си спомням една гъркиня, която спечели първият олимпийски медал. Тя беше живяла в една от състраните, но няма значение преди това и спечели първият златен медал на полека атлетика. Хардариска, мисля, че беше. И питах, някакъв тъп въпрос и задаваха, защо го направите и как го направите. И тя каза, ами за Гърция да го ема. Много естествено, да. Стана така хит. Да. Аз Христо Стоичков така съм го питал, гледахме един от мачовете от Световното 94-та и той вкарва гол. Не? И го питам, вълнуваш ли си? Той каже, гледай, не стръхвам. Все още. Значи, това е нещо, неповторима емоция, когато публиката стане на крака, когато се свири химна, това е неповторима емоция. Може ли човек като него, его и Стоичков е друг пример, нали, но той е по-пресен, да се превърне в пример за децата днес? Да. Когато е герой, да се превърне в пример за подражание. Определено. Мога да ти кажа, че откакто ми се обади за интервюто и си говоря там с приятели и това, когато почнат да говорят за Кубрат Полев, очите им светят. Просто викат, а бе, той е страшен, той ги размазва, ами тук как го... Тук. Просто това е нещо, което вдига духа. Определено ние наистина има нужда от... А това дали би донесло и до... Тъй като пример е много заразителен, дали би донесло едно разпространение на бокс така сред по-младите? Ми, да, определено. Както волейбола, примерно, нали? Виждаме успехите пък водят до такова, до нарастване на базата. Определено. Аз всъщност започнах да тренирам бокс, защото тогава България беше много силна като боксова школа и спорта беше много популярен. И то не е да се биеш само, нали? Това е нещо, което култивира в тебе доста качество. А каква е причината България все пак да е наистина боксова страна? Ние не сме случайни на... Имаме не малко успехи. Талант. Талант. Както и при волейбол. Ние сме изключително малка страна. Не сме от ръстовите нации. За волейбол се изисква ръст. Обаче, явно, това е талант. Роден талант. А има ли някаква школа? Така, предава ли се опита на тези, които са били вече по върховете на по-младите? Ами да, мисля, че... Начинът, тя не е силова нашата школа, нали така? Не, много технична школа. Технична школа. Ако се спомняте, имаше един изключителен боксер, Ивайло Маринов. Да. Той беше невероятен. Варенец. Той беше с невероятна техника. Ще можем ли някой ден да го видим, Кубрат, да се бие в някои от тия големите зали? Мисля, че да. Медисън Скуер. Ако продължава така, мисля, че да. Още повече той сега тренира в Германия. Мисля, че
българския синдром не му влияе толкова много, защото при нас, нали, успеха веднага води до едно разпускане. Чакаръка. Да. Няколко думи за вас, какво правите сега напоследък? Никога следи всичко, да? Ами, аз... Но нещо, което да не знаем. Преди, на 28-ми, преди седмица имах премиера като режисьор на една пиеса в съседната стая или пиеса за вибратора, за изобретателя на вибратора. Всъщност той е изобретен 1890 година в патентното бюро, е патентован на Едисън, и на базата на вибратора вече се изобретяват вентилатора, миксера, дрелката и така нататък. И тя е една пиеса, много поетична, на Сара Рул, американска авторка, съвременна. Пиесата е нова, тя е 5-6 години. И тя описва взаимоотношенията между... Кой тата си играе? На сцената на Сълза и смях. Не е порно в никакъв случай. Напротив, тя има много, много здрав смисъл в себе си, че така, за липсата на любов в взаимоотношенията на хората. Успех. Благодаря. Успех и благодаря и аз. Вие гледахте един материал от проекта Karelov.com със съдействието на Sofarma Business Talks.